Ето ги нашите гугути. Погали ги. Много спокойни и много добри, социални. Като папагалчета са. Нали, гугучо? Окраската им е много хубава. Неговото име е Скипи. Още е мъничък, предполагам и, че е мъжко. Това още няма име. Скипче. Много са красиви. Сега ги оставяме. Айде, Скипи. Айде, Скипи. Браво! Иска да ходят обръчедите. Обаче те са много малки за там. Красота.